Какво приятелство открих? Dark clouds gather and fill the sky. Don't know how to talk to you, just know how to say goodbye. Have you actually got a driver's license? I don't think so. Go back where you came from. Learn to speak English. Go back where you came from. Темата за приятелството е една от най-вълнуващите в моя живот. Тя обхваща общоприети правила и норми на поведение, чрез които хората общуват помежду си. Под влияние на първите и най-значими хора, при които детето пораства, заедно с средата, в която се развива, то копира модели на поведение, които по-късно, най-често несъзнавано, пренася в нови взаимоотношения. Тези модели обикновено се складират в подсъзнанието и се използват като средство за комуникация, както и като опит за вписване в груповата динамика. What makes a hero a hero? Every hero has their mission: to stand for good, to inspire strength, and to use their powers the best they know how. A hero seeks out wrongs and makes them right. But a hero never works alone. It's not just what that makes a hero, but who. Kids follow their heroes. A hero leads by example. Замисляйки се за първите си приятелства, си представям как се свързах с първата връзка в живота си, утробата на моята майка. Оттам започна първият порив за изграждане на мрежа от взаимоотношения. На тебе всякога, винаги с обич, грижи се за мен, даваш ми храница всеки ден. Винаги с обич, грижи се за мен, даваш ми храница всеки ден. Мамо, искам като теб сега, също аз да сготвя тъй вкусна храна. Мамо, искам като теб сега, също аз да сготвя тъй вкусна храна. Мамо, тъй мила и добра, искам да приличам на тебе всякога. Винаги с обич грижиш се за мен, грешките переш ми всеки ден. Винаги с обич грижиш се за мен, грешките переш ми всеки ден. Мамо, искам
като теб сега. That's it. Push. Push harder. Yes, you can. That's good. One more push. Оттам започна първият порив за изграждане на мрежа от взаимоотношения, както на физиологично, така и на емоционално ниво. Този първи опит за приятелство се запази и по-късно, превръщайки се в жизнено важна потребност да оцелея по време на моето раждане и в последствие да преодолявам травмите, които съпътстваха растежа ми. Yeah, we go way back, like that old jacket I used to borrow from your closet just for fun. Yeah, we were fellas, never jealous. If you were drunk, I was the call to pick you up. And we stayed up all night, telling stories, sipping Cayman's, laughing about our lives. Skinny dipping, sharing secrets, maybe you were high when you swore you never leak 'em, 'cause you leaked 'em. And was thinking, I was thinking, friendship, friendship, that ship is sailing away. I used to recommend it, friendship, now I'm giving you that one finger wave. It ain't us if it's half-hearted, let's finish what we started. If we're going down, let's pop the champagne. Here's the friendship, friendship, that ship is sailing away. We match our schedules like our tattoos. It's gonna hurt like hell to have them erased. We were tight like Monica and Rachel. Never thought I'd be the one that you'd hate. Friendship, friendship, that ship is sailing away. I used to recommend it, friendship, now I'm giving you that one finger wave. It ain't us if it's half-hearted, let's finish what we started. If we're going down, let's pop the champagne. Here's the friendship, friendship, that ship is sailing away. La da da, la da da, la da. So long, farewell, don't make me say it twice. Go love yourself, there's no goodbye. Friendship, yeah, yeah. Friendship, friendship, that ship is sailing away. I used to recommend. Една случка, която изплува в съзнанието ми, е споменът за дете на година и половина, в безсъзнание, отпуснато и полуумряло в ръцете на безпомощната си майка, която в отчаяние търси спасение в болницата. В следващия момент детето лежи на болничното легло, а майка му, надвесена над него, отчаяно шепне поредната си молитва към Дева Мария, молейки да спаси рожбата й. Часове след полунощ, когато малката ръчичка потрепва, майката се пита дали това е истина, дали детето й оживява или надеждата й създава илюзия. Но накрая детето се връща към живота, сгушено в приливащата радост и благодарност майчината си прегръдка.
Този знаков момент е символ на любовта, приятелството и вярата в общата кауза. Триумфа на живота над смъртта. Вероятно, именно това изпитание е изиграло ключова роля в по-нататъчното ми развитие и формиране като личност. My sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Други спомени ме връщат в атмосферата на родния ми дом. Топлина, спокойствие, благия поглед на майка ми, смеха и шегите на баща ми, както и игрите на карти, шах или табла с брат ми, които се впускахме в спонтанно състезание. Те се скитаха в полето, винаги двама, винаги. Бе усмихнати главета, цели врати, дръскотини. После търсеха реката, винаги двама, винаги. И се пръскаха с водата, чак до мрак, чак до мрак. Кой си спомня за полето с младите жита? Но приятели ще има вечно, други искате там сега. Други тичат към реката, винаги, винаги. И кипи по тях водата, чак до мрак, чак до мрак. Те се скитаха в полето, винаги двама, винаги. Бе усмихнати главете, цели пратки, дръскотини. После търсеха реката, винаги двама, винаги. И се пръскаха с водата, чак до мрак, чак до мрак. Кой си спомня за полето с младите жита? Но приятели ще има вечно, други изкитат там сега. Други тичат към реката, винаги, двама, винаги. И кипи по тях водата, чак до мрак, чак до мрак. Двама, чак до мрак. Но приятели... Често се разгаряха спорове между баща ми и брат ми, които създаваха напрежение, докато не се намесваше майка ми и с мъдрост ги помиряваше. Say
Общувайки с нови хора, семейството или социална среда, несъзнавано пренасях част от тези усвоени модели, преживявайки познати емоции. Will not come till I breathe all the air out my lungs, till my final tune is sung, that all is fleeting, yeah, but all is good, and my love is my whole being, and I've shared what I could. A little love, you can get a little love of your own. Don't break his heart. Yeah, if you give a little love, you can get a little love of your own. Don't break his heart. What gave it love first? Oh, well, life is not all that it's worth, 'cause life is fleeting, yeah, but I love you, and my love surrounds you like an ether in everything that you do. But if you give a little love, you can get a little love of your own. Don't break his heart. Yeah, if you give a little love, you can get a little love of your own. Don't break his heart. Yeah, if you give a little love, you can get a little love of your own. Don't break his heart. Yeah, if you give a little love, you can get a little love of your own. Don't break his heart. Well, if you are what you love, and you do what you love, I will always be the sun and moon to you. And if you share with your heart, yeah, you give with your heart. What you share with the world is what it keeps of you. По време на израстването си се възхищавах на хора, които съчетаваха емоционална зрялост, интелект и способност да общуват по най-добрия начин в дадена ситуация. В живота си съм се радвала на безценни приятелства, но също така съм изпитвала и разочарования, докато опознавах човешката същност. Осъзнаването, че съм малка частичка от цялата Вселена, ме кара да бъда още по-благодарна и да ценя всеки миг. Sure I am hooked on the memory of you. Time standing still. I know you
reconcile with me if you can. I'm hooked on the memory of you and I, who knows why. I guess I wanted for you to be hooked on the memory of me. Това мое пътуване през живота е едно дълбоко приятелство между мисли и чувства, между реалност и фантазия. Някои съзнавани, а други неизследвани и скрити в дълбините на подсъзнанието. I always will want you to be here with me. I want you to stay right here with me. I need you to love with me, laugh with me, forgive the past with me. I know you can. I'm hooked on the memory of you and I. Всички тези приятелски взаимоотношения, създадени отдавна, наситени с истински преживявания, и до днес ми носят усещане за топла прегръдка и пълнота. Well, you know that it's true.